съм Алекс от Школа по етикета Илин. В днешния епизод сме поканили за наш гост гримьорката Габи, за да ни разкаже по-подробно за нашия модул, който включва изрядна поддръжка на лице. Това важи както за кожата и правилната й поддръжка, така и за грима. Кажи ни сега, предлагам ти да го разделим на две. Първо да ни разкажеш за това какво е най-разумно за младите дами като поддръжка за самата кожа, тъй като много момичета нямат тази култура, а други пък влизат в крайности от твърде малки и започват да си правят най-различни интервенции. Кажи ни ти твоето мнение, какво е най-адекватно? Ами, моето мнение изцяло за поддръжката на лицето е няколко основни стъпки. Като за начало кожата на лицето трябва да се почиства много добре. Дерматолозите препоръчват това да се прави по-рядко с мицеларна вода и по-често всяка сутрин и всяка вечер с измиваш гел. Да, и аз така съм чувала, че най-добре е с измиваш гел. Да, както и да се ползва крем, в зависимост от това дали е вечер или сутрин, дневен или нощен крем, както и околоочен крем, като тук искам да обърна внимание на това какви продукти трябва да се използват. Относно кремовете, важно е да се отбележи, че посещението пред дерматолог, преди започването да се използва какъвто и да било крем, е така строго препоръчително, тъй като ние сами не можем да преценим какъв тип е нашата кожа, дали е мазна, дали е суха, предразположена ли е към акне. И според мен най-важно е, искам да кажа, колкото по-рано се отиде при дерматолог, толкова по-добре, независимо дали имаме проблем на кожа или не, тя може да бъде предразположена към някакъв вид заболяване, за което ние не знаем, така че колкото по-рано го предотвратим, толкова по-добре. Да, тоест младите дами не трябва да използват каквото намерят вкъщи или каквото видят като кремове, като козметика и така, тъй като могат да нанесат сериозни щети на своите лица. Да, точно така. И е хубаво да обръщат по-сериозно внимание на това, както и когато се гримират, непременно да свалят грима си, може да звучи като клише, но това е задължително, да. Е видно за цял живот. Да, така е. И може би трябва да се обърнат, внимание на това, да правят разлика между дневен и нощен крем, защото текстурата на самите кремове е много различна и примерно ако използват нощния крем за ежедневна употреба, той е по-тежък, съответно може да навреди, защото води до омазняване, което пък да, точно така, което пък до поява на бъбки и така. Да, тя ще учи нашите млади момичета на всичко това, но в детайли, да, за да може в тях да залегнат ни навици, които да им бъдат полезни за напред в живота им като жени. Точно така, и колкото по-рано се изградят, толкова по-добре. Много ти благодаря, Габи. Какво мислиш за това е нещо, което е много често срещано при тинейджърките за акнето? Сега ние сме чували, че нали, абсолютно неразрешено е сами да пипат лицата си, когато има такъв проблем и така нататък. Да. Пак ли това би препоръчала задължително посещение при дерматолог и... Да, със сигурност. И това е и апел към самите родители, които обръщат внимание на време, а не... Да. Тъй като по време на пубертета смея да кажа, че акнето е най-често срещания проблем при тинейджерите, защото по време на пубертета всички тези хормони, които бушуват, да, могат да повлияят много негативно и акнето след това може да причини белези, които в по-късен етап да няма да може точно да се оправят. Точно това е най-голям проблем, белезите. Да, именно. Ами, много ти благодаря. Аз също. За останалото ще разкажеш подробно на момичетата лично. Да, разбира се, с удоволствие.